Поставете чистачката си с лекота. Повдигнете рамото на чистачката. Ако не е възможно, моля, консултирайте се с ръководството на автомобила си. Отстранете износената чистачка. Поставете новата чистачка. Уверете се, че чистачката е правилно фиксирана. Спуснете рамото с чистачката надолу върху предното стъкло. Тествайте, за да се уверите, че новите чистачки работят. Valeo препоръчва да сменяте чистачките веднъж годишно. Когато е възможно, рециклирайте, като изхвърлите опаковката в подходящия контейнер. Смяна на Valeo Silencio. Всички видове чистачки, обхванати от гамата Valeo Silencio.